dobri gosti, stani, stani, nini, nini, gospodini. Dobri gosti, koledari, stani, stani, nini, nini, gospodini. Če ti nose dobri vesti, stani, stani, nini, nini, gospodini. Dobri vesti, koledari, stani, stani, nini, nini, gospodini. Če ti da dobri gosti, stani, stani, nini, nini, gospodini. Dobri gosti, koledari, stani, stani, nini, nini, gospodini. Малко студено ступанене, малко да се стопи. Ще се сгрейте да може да ни изпеете песните. Ще имайте. Това винче от горното лъжи ли е или от долното? От долното, от горното. Берекет. Тая година е берекет, е добър. Голям сняг, казвай. Голям сняг, да има лъжия горича. Браво, ступане на много горича. Много година е по-берекет ли е. Браво, мазгря. Ние замръзнаме то, голяма ступе. То такова вино само владиките пият. А, и ние го пием, да. Дружина, пийте, пузите да ви са червени. Розови. Рети по едно вино. Айде, стопанино. Тая година 500, до година 1 тон да изкараш. Ай, Боже, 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 Около 15 години съм вече председател на читалището. И една вечер, както се бяхме събрани вкъщи, с сина ми, с брат ми, с още близки, решихме да направим едно коледуване. Отидахме при секретарката на читалището, разговаряхме, тя се съгласи и започнахме подготовката да направим коледуване. Така се започна. Група нашенци, която вече жени големи успехи. Да, това е радостното, това е хубавото и това е импулс за работа. Групата се създаде съвсем така непреднамерено по повод точно обичая коледуване, след което прерасна в печерска група и вече женим своите успехи от няколко години насам. Бих искала да споделя с зрителите, че миналата година по това време групата Нашенце беше на 8-ми международен фестивал в Венецуела, Южна Америка. Майка ми беше на времето голяма певица и знаеше много песни. Отидаха при нея, направихме на касетофон, направиха много записи. Още един-двама участници от групата също, от тяхните стари баби и прабаби, се записаха някои други песни. И вече с секретарката се прецени кои песни отговарят за този район най-добре. И така започна подготовката за коледуването. Да ви дарявам, добри гости, коледари, с вид, привид кравай, с наше жито брашно мляно, в нашите нощви месен примесен и смирак направен и в гореща пеш изпечен. Със здраве да си похапнете и Бога да славите, с берекет да ни дари, да ни съпълни оборите, хамбарите, кошарите и с тази паричка да ни се множат грошовите. А, да сте ни добре дошли! Дай Боже, Боже! Дай Боже, Боже! Живи и здрави да сте! Ставайте, ставайте, дружина, къде сме пъти пътували, тъмни нощи, кални други, прикривихме криви пера пълнови. Ние ли не най-добри, добри хора, тука найдохме най-добри, най-добри, най-приятни. Девико викналите, песен запели, да е мирна, честита и плодовита. Златен клас на нива, голям брос на овза, жълт мамун на леса, червена ябълка в градина, пълна къща с куприна. Да сте живи, да сте здрави, до година, до амина. Речте, момчета! Амин! Амин, дай Боже! Станиника просто трябва да е човек с по-добра дикция, да говори и да я разбираем за гостите и стопаните, в които отиват. А самата благословия как се нарича? Нарицалка се нарича, оттам идва, нали, човека, който нарича. Това е подбран, сбит текст от думи за благословия, за берекет, за здраве, за хубав живот, за богатство в семейството.
така прегледали сме доста такива нарисалки от различни краища на България и сме избрали тази, понеже с много малко думи, много стойностни са, нали, се избира, казва това, което иска да се каже, необходимото за едно семейство. Къде черпихте материал? Всеки от групата е заинтересован и сме обикаляли по наши по-възрастни близки, баби, дядовци, които на времето са коледували. И събираме както и песните, така и нарицалките, така и всяка подробност по ритуала, с ходенето, с влизането, с нареждането на трапезата. Та е една много интересна традиция. Ние чакахме с нетърпение да дойдат коледарите. А всяка къща ли влизат коледарите? Ами да, при нас не се пропускаше къща да не... И ние вече чувахме съседните къщи къде си пей и чакаме с нетърпение да дойдат и при нас. Не само в селото, ходиха и в тези махали, те малки, малко отдалечени бяха, но коледарите не се страхуваха от снега, от преспите, обикаляха навсякъде. Айде, дружина, като гледам до семейство голямо, има и моми, и момци. Песните са автентични, изпълняват се на принципа на антифонното пеене, т.е. групата е разделена условно на две, едните пеят, другите отпяват, характерното застъпване на вокала. Характерното мъжко пеене е завладяващо. Болшинството от групата е от Южна България, болшинството и от песните са от там, от наши, пак казвам, баби, прабаби и така нататък събрани. Ръководителката на групата, госпожа Люцканова, подбра репертуара. Какво е специфичното на тези песни на коледарство? Благославят Божия майка, благославят Бог и даряват берекет на семейството, на децата. Пеят се, има песен за малко дете, за момченце, има песен за момиченце, има песен за стопанката, за стопанина. Добре се научили песните! Добре! Сега на всяка глега ще сложим по един кравай. Защото ви много хубаво дяхте. Айде, внучката ще ми помага, ние двете ги месим. Много хубаво дяхте. Да сте бели и червени като кравайте. Ама вижте какво хубаво мума имаме. Давайте, хубаво е. Сега ще победим на нея. Да много хубав ерген да си намери. Цял живот берекет тая къща да има. Е, дай Боже, дай Боже. И моми, и момци, и после и внуци. А, внуци. А, така. А, пък сега ще ни попеете още. Е, сега ще можем. Аз викам да изпеем и една песен и за момите тук. Е, вижте да бъде към за песенца. Коя да бъде? Коя да изпеем? Ми съдила е мома Рамбо сиде. За момата бива, да. Бива, нали? Да, да. Айде сега, стихите са да изпеем една хубава песен. Съдила е мома Рамбо.
рамбо силе, да не ле мом не ле рамбо силе. Какой же дела и дела, да не ле мом не ле рамбо силе. Препаплета престри врати, да не ле мом не ле рамбо силе. Не се научим я на риба, да не ле мом не ле рамбо силе. Да и пасе рамбо силе. Nele mom nele rambo sile Momari ba progo vara Da nele mom nele rambo sile Ste ispleta tanka mreža Da nele mom nele rambo sile Da olo mea nariba Da nele mom nele rambo sile Наричат коледарите добри гости. Какво пожелавате? Тя така е и песента. Добри гости коледари. Защото те пожелават на стопаните, където ги посещават, да имат здраве най-вече, дълголетие и плодородие. Всичко да бъде благословено от Господ, да бъде благословено, за да живеят по-добре. Моя брат е 6 години по-голям от мен и много хубаво пееше и го бяха приели в групата на коледарите и той да ходи из цялото село. Селото ни беше будно, но нямаше читалищен дом. И театрите и представленията, които се готвяха от по-младите, бяха с тази цел да се съберат пари и да се построим читалище. И наистина успяха, така че коледарите, които идваха и ги очаквахме, макар и късно, чак до 12 часа е било в полунощ, идваха с тази цел, с тази мисия да събират пари, да ги дадат за читалище. Аз съм връстник на свободата и трябва да ви кажа, че много малко така имам спомени смътни. По едно време имаше много кучета, защото имаше много и вълци, които нападаха стадата и зато и хората развъждаха много кучета. И най-интересното беше, когато ние отиваме с прътите да коледуваме, кучетата ходят по дворовете, почват да нападат, ние с прътите удряме и кучетата бягат, стопаните излизат, приберат си кучетата и тогава вече идват, почват да слагат в нашите турби ябълки, орехи, кой каквото има. Тогава времената бяха по-сиромашки, нямаше много заможни хора и кой каквото имаше, слагаше в турбите. Ние минаваме от къща в къща и накрая се прибираме, всеки с турбата си се прибира в къщи, се радва, казва на майка, на татко, ето виж аз какво събрах. Е, момчета, много хубаво пейте, ще ви почерпя още с подобно. Обаче да спейте с стопанина на песен. Вижте какво хубаво вино да черпя. За стопанина. Коя песен да изпеем? Хубава стопанин, хубава песен трябва да го измислим. Тя много че. Тя да изпеем. За младия Тудорчо. Да, Тудорчо да изпеем. Хайде, изкарайте. Хайде, почерпете се по едно вино и да изкарате една хубавата песен за стопанина. Аз я зная, Коладеле, твойта синка, Коладеле. Твойта синка, Коладеле, млад Тодорчо, Коладеле. На гадему, Коладеле, там е месец, Коладеле. На чело му, Коладеле, ясно слънце, Коладеле. Установили този обичай, а как ви посрещат хората, когато отидете в дома? Знаете ли, много е интересно.
случвало се най-различни така обстоятелства. Хората са го позабравили като ритуал. В селата някак по-се поддържа традицията. Там ни посрещат много радушно, много живо. Отиваме, няма начин да се обиколи всички къщи. Нали, гледаме наши роднини, близки така и познати, по които сме сигурни, че са си в къщи. Предварително се начертаваме един маршрут и ходим там. Да. Излазят от съседните къщи, канят ни. Първия път ние определихме няколко къщи, за да видим, нали, как ще наприемат хората. Обаче втората година имаше заявки в читалището, кои къщи да посещаваме. Защото представете си, това са 1000 къщи. Не е възможно групата, каквато и да бъде, да може да обиколи всички къщи. Да, за радост това се случва. Това се случва, наистина мъжете обикалят по домовете и за тяхна радост и за моя, разбира се, те биват приети изключително радушно, изключително топло от стопаните. И от тях те са ми казвали как дори има някъде сърдити хора, които са ги чакали, но времето не е стигнало да посетят и тяхния дом и едва ли не стопаните са обидени. Разбира се, те съзнават, че физически това не е възможно да се обходи толкова голямо село и да се влезе абсолютно във всеки дом. 7-8 години ние напрекъснато си правим този обичай коледуване. Пресъздавате го така, както днес ще го видят нашите зрители на самата Коледа. Точно както е било едно време. Така се пресъздава. Да изпеем и за тази хубава стопанка една песен. Епа, ще го пеем. И за новата, и за по-голямата стопанка. Да им припомня младините, а? Коя по хорото като играе, а? Коя песен да изпеем? Завила се и бей, нали да попеем, а? А, тя хубава песен. Хубавичка песен. Тя стопанката там. Точно на стопанката. Айде да изпеем. Ама такива хубави стопанки, как сега? Завело се бейнеле, ви той хорце, ни с горица бейнеле, ни зелена. То се вило бейнеле, 2 дня, 3 дня, ни с горица бейнеле, ни зелена. 2 дня, 3 дня бейнеле, цяла неделя, ни с горица бейнеле, ни зелена. То не вило бейнеле, ви той хорце, ни с горица бейнеле, ни зелена. Че сте корена ви от Южна България. Как във вашия дом посрещате бъдни вечер? Какво се случва? Както го виждате в момента, почти същото нещо е и вкъщи. Правят се постния, майка ми, съпругата ми. Събираме се цялото семейство с сестра ми.
децата изобщо всички покрай нас, близки, най-близките си хора, се събираме. Последната къща, в която се отива, е на Станиника. Като обиколим селото, където ходим, се прибираме в къща, там ни очакват вече и нас. Там за последно наричам и се прибираме, сядаме на масата. Поздравяваме се, прегръщаме се за здраве и за берекет и продължаваме напред. Пожелават здраве, берекет, плодородие. Е, затова хората пък е интересно, защото вече тези традиции са почти забравени. Хората им е интересно, особено на младите. И затова всички очакват с нетърпение, като дойде този празник и вече знаят, че групата съществува, знаят, че групата ходи, чакат с нетърпение да видят коледарите. Значи в града ми направи друго интересно впечатление. Хора явно от големи градове. Срещат ни бабата с внучето и иди, иди баба, пипни, виж жив коледар. То детето го е чувало по приказките, сигурно и по телевизора дето го е гледало. Много е интересно и просто някаква тръпка човек изпитва в себе си. Сега предаваш ли тези твои знания за традициите на деца и внуци? Интересно ли им е на младото поколение? О, много, много, много. Затова мога да ви кажа, че като детска учителка аз винаги съм пяла народни песни, разказвала народни приказки и всички, като стана вече така друго време, почнахме да възобновяваме традициите и в детските градини. А пък сега, макар и пенсионерка тук в нашия квартал, лятото организирах всички ученици, като и тия и дечица, 10 на брой, с една хубава групичка, нарекох ми я Сладкопойна чучулига, обаче беше от народни песни, облечени от нашото читалище в хубавите носии. И събрахме жените от целия наш квартал на такава вечер, посветена на народното творчество и на традициите. Разучихме песни, хорца, игрички, интересни бяха. Бяхме посетени от целия квартал и ние го посветихме този ден на всички жени, които носят името Мария за Богородица. Важното е, че традицията се възроди. Да. И вече няколко години подред коледуваме и в Казанлък. Представяме нашата програма и на общински, по общински поръчки, но все по-търсени и по-търсени стават и като че ли не можем да откликваме на всички поръчки, които имаме по Коледа. Тази година отново имаме покана от община Казанлък и покана от една туроператорска фирма да изнесем този обичай пред японска група. Една година слизаме в града, там да правим коледуване. Имаше чужди групи, чужденците с фотоапаратите наспират, даже искаха да се правят снимки с калпаците, които са окичени с пуканки. Живи и здрави, да се виждаме и за напред. Разбира се, удоволствие да се работи с вашия екип. Винаги сте добре дошли в Кран. И в читалището, и на групата, и в дома, където сме уседнали на семейство Балакчиеви. Как ще продължат нещата с нашенци? Какви планове кроите за тях? Ами сега да изкараме Коледа и след това подготвяме вече нов репертуар и предизвикателствата са естествено извън границите на нашата страна. Мисля, че и това ще осъществим, но нека да го приемем най-напред като поръчка и след това като осъществяване. Да кажем да бъде, като по-коледарски. Да бъде. Айде, момчета! Още по едно пуро да се сгреете, че сигурно дълна какво чака! Дружина, да уважите и други стопани. Една за пътника да изпеем. Да, и да тръгваме. Последната песен за пътника и за най-старата стопанка. Разбира се. Стара баба за тебе. И падала е тъмна мъгла по зелена равна ми Ромалия. Добри падато се вдига по зелена равна ми Ромалия. Мироманія, найнідило сивоста до позелена рав.
обиколи ти е Романия. Чакай, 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 чак